Ей, какво тя говори? Тига, бе! Тига, бе, ало! Пешо! Ей! Дай ли този купон, стига го пустим преди, бе! Ти ли говориш по това? Не! Стига стига глупо ви на мъртвам. Бе, прибирам го, за това да не говори! Прибирали сме го, бе! Прибирали сме го! Не, бе, прибрал се го, бе, човека тук го говори! Не, бе, нема тук от, а нема! Аре, не спад се, си говори само глупо сте. Не мога да казвам съставите, не мога да кажем съставите. А, ви е, ай си тук, не хвали. Лело, не се хвали. Замахме микрофона, у мен е микрофон. Пребирали сте го. Добре. А... Величков? Величков? Това беше делегат. Кой камера съставите на пътната? Той ги снима съставите, ги снима момчето, има ги. Това съм ги записал, че горе, казвай, казвай, съставите. Добре, добре.